Evo, dajem slavu na Boga, mnogo s radom, či sme zajedno. Идваме в общуваме с Бога, а не с хората. И това трябва да бъде мотивът. Църквата се събира да даде хала на Бога и да му благодари. Независимо от това, кое е нам вона. Бог е винаги тук и използва всеки един от нас според това, което ни му дадем. Така че радвам се, че сме заедно и че Бог действа за послава на Твоят име. Ще продължим нашите размишления. Откровение, глава 4. След това видях и ето отворена врата на небето и предишният глас, който бях чул да говори с мене като тръба, казваше: възлез тука и ще ти покаже това, което трябва да стане подире. И на часа, като се намерих в чрез духа, и ето престол беше поставен на небето и на престола седеше един. И седмият приличе на камък еспис и сардис. Имаше около престолът и дъга, наглед като смарагд. И около престолът имаше 24 престола. И видях, че на престолите седяха 24 старци, облечени в бели дрехи, и на главите им златни корони. И от престола излияха светлини, светкавици, гласове, гърмежи. И пред престола гореха 7 огнени светила, които са 7-те Божги духове. И пред престола имаше като стъклено море, подобно на кристал. А сред престола и около него 4 живи същества, пълни с очи и отпред и отзад. Първото живо същество приличаше на лъв, второто приличаше на теле, третото имаше като човешко лице, а четвъртото живо същество приличаше на летещ орел. И четирите живи същества имаха по 6 крила, бяха пълни с очи и заоколо и отвътре. И те не преставаха ден и нощ да казват: свят, свят, свят Господ Бог всемогъщи, който бе и който е и който ще бъде. И когато живите същества принасяха слава, почет и благодарение на такова, който седеше на престола и живееше до вечни векове, 24 старци падат пред седещите на престола и се кланят на оногова, който живее до вечни векове, и полагаха короните си пред престола, казвайки: достоен си, Господи Боже наш, да приемеш слава, почет и сила, защото ти си създал всичко и поради твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Амин. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче Благи, разкривани словото и със Святия Дух, да разбираме това, което искаш, да разбираме твоята воля и да го изпълняваме в нашия живот, да бъдем наистина не само слушатели, но изпълнители на твоето слово. Ние ти благодарим за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа, която проявяваш към всеки един от нас, и ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас. Амин. Според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Ние сме дошли такива, каквито сме, ти ни познаваш, но идваме с единственото желание да дадем хвала на твоето име, да ти се поклоним с дух и истина, и ти се молим да ни изпълни с духът си, за да можем да изпълняваме твоята воля и
и да бъдем свидетели за това чудно спасение, което Ти си извършил чрез Твоят възлюбен Син. Ние Ти благодарим за Твоята благост и Ти се молим да благословиш всеки един от нас според Твоята благодат. Тези, които му е нужда от Твоята помощ, ние сме дошли с нашите желания, с нашите проблеми, с нашите болести, с нашите немощи пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим да минеш от глава на глава и да възстанови всичко това, което е увредено в нашите тела, за да бъдат наистина телата ни храмове на Святия Дух, като ни пазим и ги оставяме пред Твоя благодатен престол, изпълвани с Духът Си, ръководини, да всичко, което вършим, да бъде по Твоята воля. Молите се да благословиш домовете ни. Особено Ти се молим, Отче благи, за тези домове, които са разделени. Ние близки на нашите сърца, които са далеч от Тебе, наши синове и дъщери, наши майки, бащи, брата и сестри, роднини далечни и близки, ние ги оставяме всички пред Твоя благодатен престол и Ти се молим, действай с Духът Си, привлечи ги при себе си, откри истината, че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечния живот, но че пътят далеч от Господ Исус Христос води в окаянство и в вечно погибел. Но и Ти благодарим, че Ти действаш в домовете ни, спасяваш ги, приближиш ги при себе си и затова Ти се молим Твоята благодат, Твоята закрила да бъде върху всичките Твои свети и с Твоята църква излей Твоята благодат между църквата си, но излей този дух на покаяние между нашия народ, защото ни желаем Неговото спасение. Господи Исусе, ние сме част от Твоята църква, но ние сме част от този народ и Ти си ни поставил между този народ да бъдем верни Твои свидетели и ние точно това желаем да вършим, но ние се заступваме за Него и Ти се молим да излееш този дух на покаяние, да осъзнаем като народ това състояние, в което се намираме, че грехът е, който ни ръководи и наставлява. Ние сме люди, които са противници на Твоята воля, люди, които са преследвали и преследват Твоите свети, люди, които са злословили и злословят Твоето име, люди, които не вярват в Господ Исус Христос, че Той е спасител на душите им, люди, които са разрушавали Твоите домове, люди, които са преследвали Твоите свети. Това е грехът на народа ни, Отче благи. Ние се застъпваме обаче за Него, защото това е Твоята воля да се моли един за друг, защото Твоят възлюбен Син е покрил грехът на целия свят и този грех е покрит, но трябва да бъде изповедан от нашия народ. И затова ние Ти се молим да действаш с Духът Си, да дадеш людите до съзнанието на своето грешно състояние и да извикаме към Тебе като народ, да настъпат наистина освежителни времена от Господа за нашия народ. Благодарим Ти за всичко. Слава на името Ти. Амин. Апостол Йоан се намира в едно състояние и той казва: бях обзет от духа. Какво е състоянието, никой не го казва. Това е положение, в което той се намира. Едновременно около него се променя всичко това, което е действителност, но мястото, на което е възвисен, той казва: възлез тук. Излиза, че преди това е бил на едно място, сега бива призован да дойде. Възлез, казва, горе и видя, казва, врата отворена на небето. Онова, което вижда апостол Йоан и което му се показва, да възлез и виж. Какво вижда апостол Йоан? Вижда небето. Но това, което вижда, е като че ли онова, което и Мусей е виждал, скинята, която е небесното, той влиза в небесният храм. Там е влязал. Но положението е такова, че той едновременно е на небето, а вижда какво става на земята.
Защото онези неща, които му се откриват в небето, което стават, дават отражение и влияят на всички събития в земята. Но същевременно апостол ги вижда и тях. И това е състоянието, в което се намира. Какво виждам? И още в началото каза, вижда един престол. И там сиди един. Кой е? Не се описва. Защото с времени неща не можеш да опишеш вечността. Един, който прилича на нещо, но не може да ни се каже нищо. Но той от такава слава и такова изявяване ще изпълва цялото небе. Това духовно състояние, в което се намира апостол Йоан, е за да може да прозре нещата, които стават в небето. Един седи на престола. Какво беше изгледът на този, който вижда апостол Йоан? Причина на камък, скъпоцен, изгледът му беше, казва, като известна на яспис и сардис. Яспис е скъпоценен камък, който е зеленикова жълт, обаче същевременно в него се вижда и бял цвят, и червен цвят, и от време на време се явяват други бляскави неща, и същевременно и насаде с кърваво червен. А всичко това с една дъга. Виждали ли си сутрин рано изгрев слънце? Тие багри, които са, това са фонът. Е това, което вижда апостол Йоан. Един, който причина това нещо. Но той има същевременно какво? Една дъга. От смарагд. И за малко повече въображение. Ако сте излизали сутрин рано, преди изгрев слънце, и гледате една поляна морава, която е покрита с капки роса. И почва слънцето да огрява тези капки роса. Виждали ли се какви багри се получават? Е, нещо такова е около този, който седи на престола. Това е славата, която има Бог. И същевременно какво? Тази дъга обгръща всичко. И този престол, на който седи, просто се тресе от гърмежи, светкавици, всичко. Не може да понася възвишената слава и силата, която е в този единият Бог Отец. И ние виждаме точно това, което апостол казва в Евангелието от Йоан. Никой не е видял и може да го види. Не може да видиш тази слава, това, което, тази мощ, която сила, че целият престол трепти от седещият на престола. И то се носи от тези четири живи същества. Какво представляват? Именно подобно нещо вижда
пророк Езекиил. И нещо подобно вижда и пророк Исаия. Но това, което вижда един и други, и това, което вижда Йоан, е съвсем различно, обаче има общо нещо. Четири тези живи същества, някои се казват, че са били, че били животни, но и в едни преводи така ги дават, но апостолът вижда четири живи същества, които имат външен израз и което той ги вижда. Онова, което вижда пророк Исаия, вижда, че тези четири същества, които са той ги, за него са серафими, които имат достъп до Божият огън. Но те са с шест крила, с две летят, с две покриват лицето си, с две покриват нозете си, защото са в досег с Божията памък. И те закриват себе си, но същевременно пеят. Това е първите песен, която се спомена в Откровение. И от тук нататък ще чуем много песен, която изпълва Откровение. Защото след малко ще чуем, че и другите 24 станции те пеят. Какво е песента на тези серафими или херовими? Но аз смятам, че има малко разлика между серафими и херовими. Серафимите са, тяхното значение е, че са огнени, т.е. имат допир до Божият огън, защото един от тях взима от алтаря въглен, да изгаря устата на пророк Исаия, да го очисти от греховете. А херовимите са тези, които са над Божият престол. Те са като тези, които държат сянка от идващата светлина, да може да се вижда всемогъщият Бог, защото те са осеняващи, така го дава описанието в книгата на пророк Езекиил, 28 глава, като дава описание на деница, този херовим, който паднал, се казва херовим осеняващ. Ако си спомнете и описанието на умилостивилището, което беше над ковчега, като капак на ковчега, дето бяха плочите на завета, там имаше два херовима, които са разперени крила, са над умилостивището. И това е, те са изявяващи на Божията воля, защото там Апок казва на Мошей, че там много си умилостивище, под крилата ще ти говоря и ти ще слушаш. И така, това е всемогъщият Бог. Там целият престол е обхванат с тази светкавици, грамотеви, гърмежи, които изявяват неговата мощ, неговата слава. А тези четири живи същества са изпълнени с очи. Всичко е открито пред Бога. Няма нищо закрито. Но те са с различни лица. При пророк Езекиил едното живо същество има три лица. От едната страна е човек, другата лъв, от четвъртата вол, телец и четвъртата орел. Обаче тук се дава, че са четирите живи са, са четирите живи. Едното живо същество прилича на лъв, другото живо същество прилича на телец,
третото същество прилича на човек и четвъртото на орел. Какво ще каже това? Преди години ми попадна един нов завет. Мисля, че беше превод на френски. И там на Евангелието от Матей имаше в заглавната страница една област на лов. Царът. Защото Матей говори, че Исус е царът на народа. И точно това е. И същността на Господ Исус Христос. Той е царът, лъвът и Юдовото племе. Но след това в Евангелието от Марк имаше картина на вол, който уре действа веднага работи, както волът се използва за работа, така Христос е, който работи в този свят. И Марк започва точно така. Веднага той не се занимава с рождението, с неговия пръст, а веднага казва, че Бог, че той започнал да работи. Но същевременно тези животни са образ на нас, човеците. Защо? Защото ние сме по образ Божий, по образа на Христос. Христос именно този, който е царът. Ние сме създадени да царуваме в този свят, защото той е поверен точно това, казва Бог при създаването на човек. Владей земята, управлявай я, грижи се за нея. И това е завършилката на цялата история. Човешка завършва с това, че човекът вече царува. Защо имаме книгата Евангелието, посланието, а и в Откровението, когато ще стигнем 9 глава, казва, че Бог е придобил, изкупил чрез кръвта на своят възлюбен син от всеки народ, всяко племе, люди, царе и свещеници, и тук казва, и царуват на земята. Петото живо същество прилича на човек. Това е човек. Човекът Исус. Човекът Исус е нашият представител на небето. Но човекът Исус е и тук. Той казва, какво сме ние? Такъв какъвто е Христос, това сме ние. Той е нашият първообраз. По него сме, по негови образ Бог ни създал. Да следи го по наш образ и по наше подобие. Какъв е Христос? По същият начин ние сме като него, негов образ. И тук вижда, че тетото живо също причина човек. А тук е Евангелието на кого? На апостол и евангелист. Кой? Срещате ли се? Кой проследява живота, родословието на Исус до Адам? Лука. Евангелието от Лука. Христос е човекът. Той е представител. И накрая четвъртото живо същество, орел. Той се рее на небето. Това е Евангелието от Йоан, богословието. Орелът се рее във вишините. Той слиза на земята само за храна. Никога не слиза за друг. Той не е тук. Той е там, в височините. И така. Това е, което виждат. Престолът е обграден от светлината, от светкавиците, от гърмежите, от славата на Твореца. И той се носи от тези живи същества, които изпълват с очи всяка точка на вселената, но те представляват
онова, което Бог е имал предвид при създаването на човекът, че той трябва да бъде владежал, да владее този свят, да царува в светът, да работи, да твори като творецът, да бъде представител на човечеството и да неговият ум да бъде съсредоточен в истините, в онова, което Бог върши в този свят. Това е, което вижда апостолът възлез тук и той вижда седящият на престола и кой, какво представлява престолът и какво изявява. И след това какво вижда да им? 24 старца. Кои са те? Аз по едно време почнат да изчислявам, че това са може би пророците, като случай тези пророци, които не са писали книгите. Но това е мое виждане. Обаче някои смятат, някои други тълкователи, че 12 племена на Израиля и 12 апостоли, 24 стаци. Това е, че около престола е църквата Божия. Църквата Христова е около престола и тя отдава поклонение и почет на седящият на престола. И какво? Каква е песента, която започва още в началото от тези живи същества? Свят, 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 Господ всемогъщ, изпълва цялата земя. Това е същността на Творецът, той е свят. Тези същества са най-близо до Него. Те са, които носят престола. Те са около Него, като, и, като се херовими и те пеят. Нищо друго. Свят, свят, свят Господ Бог всемогъщ. Нищо друго. И това, което трябва да запомним. Бог е свят. Какво значи святост? Аз не знам. Вие ако знаете, дайте, няма определение, може да получите и награда за това нещо. Защото никакъв речник на човешкият език няма определение какво е святост. Защото не може да определим всемогъщия Бог. Няма определение. Той е извън нашите способности, извън нашите възможности. Но Словото ни казва, той е свят. И другата песен, която започва да звучи от гласовете на 24 старци, какво е? Когато живите същества принасяха почет и благословение на това, което седи на престола и живее до вечния кое, 24-те старци седещи на престола се хванят на онова, което живее до вечни векове и полагат короните си, казвайки: достоен си Господи наш и Боже наш да приемеш какво? Слава, почет, сила. Защо? Защото ти си създал всичко. Всичко е създадено от него. И, не, и нещо повече. И съществува поради твоята воля. Ние че съществуваме поради волята на Бога. Не поради нашите сили. Всичко е създадено от Него и всичко съществува по Неговата воля. Това е, което вижда апостол Йоан. Какво? Църквата е гонена, преследвана
и казва, е такива са, в една църква устоява, друга църква се огъва, поема нещо, това са, че Бог дава, това е църквата, ама тя е моя църква, а аз съм еди кой си, затова века ела тук да видиш кой ръководи този свят, че този свят е под моето действие и каквото и да става на земята и резултат от това, което Бог е допуснал в този. Затова казва, не бой се, Йоан. Така, бях мъртъв и оживях. Бях мъртъв и живях. И всичко съществува поради моята воля. Бог да ни благослови. Това е всемогъщият Бог, който ръководи вселената. Всичко зависи от Него. А ние сме Неговата църква. За какво се плашите? Каквото ще да стане, но ние сме заедно в Него. Ние сме с Него, в Него. Слава, почест и благодарение. Достоен си, достоен е Бог да приеме тази песен, която казват 24 старци, които са представители на Негови народ. Достоен си, Господи Боже наш, да приемеш слава, почест и сила. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за слово, което си ни дал да се получаваме, за тези чудни неща, които ти ни изявяваш чрез словото си и че ти ни разкриваш нещата чрез духът си, за да можем да разберем онова какво сме ние и онова кое, какво си ни създал и какво очакваш от нас да дадем слава на твое всемогъщество. А ти си достоен за всичко това и ни ти благодарим, че ни разкриваш тези неща чрез своето слово. И затова ти се молим да благословиш всеки един от нас, благослови ни според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на века. Амин.